Здравейте! Понеже се налага понякога на мен да водя хора, всякакви, навсякъде, и на учителите им се налага много да водят хора, ще направя така един паралел между планинското водене и воденето на ученици в проект. Ще се опитам да обобщя кои са най-важните неща, за това да можем да заведем учениците от началото на един проект на учене, до неговия край и успешно реализиране. И затова съм си донесъл раницата, с която ходя на планина редовно, а понякога и водя групи в планината, с идеята да направим някои паралели. Идеята е да говорим за учителя като откривател, който открива пътя към учениците, открива пътя към това да комбинира различните предмети и да може накрая да се случи истинско учене, задълбочено, в което учениците да развиват и умения, да откриват неща, да са вдъхновени и учителя да е щастлив и да е вдъхновен от това къде са отишли. Откривателя и изследователя не е задължително да ходи на Еверест. Много хора ходят на Еверест и това е много трудно. Не всеки може да го направи, но това е нещо, което се случва по точно определен път, който много хора са ходили преди теб. Аз познавам такива учители, които ходят по пътя, например, и са завеждали ученици на Международната олимпиада по химия с златен медал. И това е много трудно и е много важно, но не е това само откривателството и не е само това емоцията да бъдеш учител-откривател. И ще опитам да кажа за кого говоря. Можеш с всякакви ученици на всякакви нива да бъдеш откривател и да си щастлив. И за да бъдеш откривател обаче, трябва преди това да се подготвиш, да имаш план. И като имаш план, започваш да четеш, да учиш и да си създаваш някаква идея къде искаш да стигнеш. Аз, например, сега си нося тук един мой любим пътеводител на Пирин и в него човек изследва, изучава, чете различни варианти, къде иска да стигне. Ето, например, тук е третото по големина от Газейските езера, много любимо мое, и може да стигнеш по много различни пътища до него. Тоест, имаш някаква идея къде би искал да стигнеш, но пътищата до там са много и различни. Трябва ти карта. Да седнеш и да си направиш маршрут. Това е плана, по който ще работим в този проект. Когато имаме някаква визия къде искаме да бъдем и се представим с учениците горе на върха или там на езерото или някаква красива поляна, трябва ни план. Отваряме картата, започваме да я разбираме, търсим различни маршрути, т.е. това са различни пътища, по които можем да се движим. Можем да тръгнем от тук, има по-труден вариант, по-лесен, зависимост от групата, която водя и зависимост от учениците. В крайна сметка си създавам някакъв план. Но картата, като тръгнеш с карта и пътеводител, това не ти е достатъчно. Трябва да имаш представа във всеки един момент къде се намираш, за това ми служи телефона или пък GPS апарат. Той в случая ти дава представа къде си на тази карта, къде се намираш. Можеш, разбира се, да го направиш и с добрия ни стар компас. Хубаво е да знаеш кое къде ти е в раницата, за да ти е бързо и удобно. Компаса ти дава посоката. Посоката е нещо, което, когато имаш представа къде отиваш, тогава ще знаеш и посоката, която трябва да се движиш. Но посоката ти върши работа, ако знаеш къде си. Тук паралела е, че когато тръгнем да правим един проект, който примерно ни отнема 2 месеца, това не е просто един учебен час, който започвам. Зная какво трябва да правя, имам плана, преподавам го, каквото и да се случи в часа, горе-долу е ясно и го правя. В един такъв по-дълъг процес с учениците може да се наложи да проверим ние докъде сме. Дали сме там, където искаме да бъдем. Това може да бъде чрез някакви анкета, въпроси, да ходя да говоря с тях, да разбера каква е тяхната идея. Тоест трябва да имам представа къде се намирам по картата. И вече като имаме пътя на чертания, можем да тръгнем да вървим и да си изпълняваме плана. И разбира се, плана не винаги ще сработи, затова трябва да сме подготвени с нещата в раницата. Какво друго си нося в раницата? Ще започна абсолютно задължително, винаги с аптечка, разбира се. Трябва да сме готови да помогнем на себе си и на тези, които са с нас в групата. Но не можем ние да ги занесем от началото до края. Няма как да ги носим.
но можем, ако някъде закъсат, ако са изгорели на слънцето, да им дадем крем, с който да се намажат, в най-добрия случай предварително, да сме ги подготвили да не изгарят на слънцето, или предварително учениците да сме ги подготвили с уменията, които са им нужни, но сме готови да им помогнем. Но в тая аптечка няма смисъл да има неща, които аз не знам как да използвам. Трябва да знам всяко едно нещо в раницата ми какво и как ще го използвам. Много учители тръгват на проект с различни технологии, карабинери, въжета, готови да се катерят по остри и стръмни скали, но ако не знаеш как го направиш, няма смисъл. Ако не знаеш как да използваш добре интерактивната дъска или пък не виждаш много точно нужда от нея в този проект, ми я използвай. Не е нужно да имаме някакви сложни технологии. Целта по-скоро е да даваме пътя и посоката за учениците. Трябва да си носиш резервни чорапи, винаги. Трябва да ти бъде комфортно и на тебе. Не е целта цяла нощ да седя и да планирам как ще бъде за утрешния час за учениците и после да съм недоспал и да съм крип. И не е нужно като вода хора по едната, на мен да ми е студено и да са ми измръзнали краката, ма да си дам чорапите на другите да им е топ. Тоест трябва и другите да са добре, и аз да съм добре, затова съм си ги оставил тези чорапки тук. И още нещо много важно. Винаги трябва да си носим огън. Работата на учителя е да запали искрата в учениците, да даде светлина, когато изглежда трудно и тъмно и всеки е готов да се откаже. И да е готов да запали огъня, дори да е мъничък, и да помогне хората да погледнат пламъка и да си представят как може да бъде по-светло, по-интересно, по-вълнуващо и по-топло за всички заедно. Основното, което трябва да ти дойде, е, че когато тръгваш на някъде, си представяш къде искаш да стигнеш, но може и да стигнеш другаде, може да стигнеш и по друг път. Въпросът е, че самия път е също толкова важен, колкото крайната цел.